Хора, сега се сещам, че забравих на третата част да напиша как се казва самия паркур, който бях играла. Той се казва Stage. Ще се опитам да го напиша. Това какво означава, не знам. Ето. Чакайте. Не. Чакайте да го изтрия. Сега ще се върна. И да, така, сега ще напиша как се казва. Stage. Не. Чакайте. На ново ще го напиша. Stage. Или Minecraft Stage. Едно от тези двете. Да видите. И да, ще взето това беше хора и да, чао!